Да. И твоето, твоята приятелка, не се смути за Бога, скажи ми, ти потеку много помня. Да се помоли за мене, да помни за мене. Това по пневмония внучката, че е странна пневмония, която е странна. Как ти казваш? Внимавайте да не се бържите, да не е. За нея
те го такова обжалват, айде отново, айде, нали, не говорили. Един младеж завършил право, станал адвокат и първото му дело тича дома. Тате, спечелихме делото. Той казва, сине, сине, нямаш акъл. Аз с едно дело те, вика, изучих, ти още първото го спечелваш. Те отлагат, отлагат и само искат пари. И отлагат, и отлагат, и с това живеят. Народа тука шопите, вика, да те пази Господ от адвокати и от доктори. Да те пази, защото, това лекарство не става, еми давай другото, и това не става, па другото, давай. Не, кажи. Бях втрещен, защото се оказва, че парламента мога да работи наполовина. Мога да си изберат правителство с 120 депутати, мога да си изберат и с всички ръководни органи на парламента с 120 депутати. Е, толкова ще върви това. И половината и повече от половината депутати си излязаха и си заминаха и от нея вътре си решават и си правят каквото си искат. Те това е. Това е правилно. Еми правилника трябва да говорим истината. Сега аз го чух там, говори Станишев, дигна ръката, ние няма да искаме помощ от този, който е горе. Ние ще си направим спасителен план и не искаме този спасител. И вие гласувате за него. И после викате, не ни върват работа. И как ще ви върват работа? И той е явен антихрист. Може ли? Аз съм бил целувал иконата, бил ходил на църква. Ами какво е целувал? Целувал иконата. Не чакаме помощ от това, който е горе. А от кой? От това дето е долу ли? От него ли чакате помощ? И това ще България ще управлява. Това са антихристи. И се чудите, че не ви върват работите. Кого избирате там? Ами, говоря за тебе, не става, че ти не си ги избрал, ама има тук между нас, дето са ги избрали. Ходили и гласували, ми те, нали, между тех има добри хора. Виж какви са. На времето, повтарям го, защото сънувах, че е тук дойде Иван Костов, не че той е по-добър от тех, ама така ми се даде в съна. Жан Виндивов излезе на площада и каза, без Бог, без Господар, ще направим България рай. И съно, който християнин гласува сега за него, после да се сърди на себе си. Няма да има помощ за такъв човек. Той, който хули Бога, без Бог, без Господ, и докъде докара после работите, 700 лева беше един хлеб и заплата ми беше 400 лева. За 5 хлеба. Да работя един месец за 5 хляба. То там я докара. Направи България рай. Сега той е също. Ние не има да чакаме помощ да се спасяваме от оня отгоре. Ние ще направим спасителен план. И ще направите спасителен план и Бог като го духне този план ще стане на нищо. Но това е, аз го казах един преди изборите. Сега, тия, които най-много лъжат, ще излъжат народа. Ето ги. Гледайте си ги там. И не се нервирайте, не се дразнете. Това е положението. А защо е така, брат Христо ви каза? Защото народа е отстъпил от вярата за това. Защото... Но нещо каза президента, което е важно. Президента. Човек, който иска да управлява държавата, трябва да се откаже от себе си, да се откаже от своите интереси и не да служи на себе си и да работи за себе си, защото ако работи за себе си, той не може да служи на народа. Той не може. Ма как ще се откажем от далаверите? Не може да стане. Но говорим, за да се знае. Ние християните трябва да сме наясно. Това е истината. Това е политиката. Спасявайте се. Сега искам да ви кажа няколко думи и тук се наистина съм заспал, защото дадаха тук една книга и аз я прочетах до към 13-та страница и беше хубаво. Нали? Автора казва, че всеки, който иска да се спасява, трябва първо да се покае.
трябва да бъде новороден, трябва да бъде кръстен, водно кръщение, и трябва да бъде кръстен със Святия Дух. Тия неща трябва да ги има всеки християнин, който иска да влезе в небето. Обаче след това е пълно с грешки и с неверни работи. От средата на там е пълно с неверни. И народа ги разграба. А Исус Христос казва на апостолите, който ме люби, който ме обича, ще пази учението. Ще пази. Как да го пази? Като не допускаме такива фалшиви учения, учители да разнасят такива книги, в които да лъжат. Да лъжат народа. Немало да имало пришествие, щело да има присъствие. В какво присъствие ви? Исус казва, отивам да ви приготвам място. И като отида и ви приготвам място, ще дойда пак и ще ви взема да бъдете там, където съм аз, да гледате моята слава. Отивам да ви приготвам място. Немало да има място в Вселената, където да има рай. Щело да има състояние. Абе, какво състояние, бе, хора? Тия хора пазват ли Христовото учение? Ало. На бонусъм. Не мога да говоря. Извинявай. Че е да го изгасим. Хората не знаят и... Какво състояние? Отивам да ви приготвя място. Отче наш, който си на небесата, място ли? Да се свети името ти, да дойде царството, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Земята място ли? Това са ереси. Това са неща, които ние трябва да пазим учението на Исус чисто. За покриването на главите на жените било традиция старозаветна. Вие съгласни ли сте? Ми не е верно. Новия завет пише, че жена, която не иска да покрива главата си, по-добре да се остриже. Тя не приема мъжовата власт. Заради ангелите трябва да покрива главата си. В новия завет, какво старозаветна обряд? Какъв обряд? Не е обряд. Освен това, Бог го интересувал само нашия дух. Душата не го интересува. И тялото не го интересува. Само духа го интересува. Исус Христос на Голгота е платил всички наши грехове. Минали, настоящи, които сме извършили, и бъдещите, които ще извършим. Добре тогава, защо в Евреите пише 6 и 10 глава, ако некой, който веднъж е вкусил от добрата реч Божия, от силата на бъдещия век, от силата на възкресение. И умишлено съгрешава или самоволно съгрешава, не остава вече жертва за грех, а едно огнено неголоване, което ще изтреби противник. Защо го пишете? Нали Исус е платил и за бъдещите на грехове? Той е платил за бъдещите, ако ги изповядаме и ги оставим. Защо дойде Исус? Да се променим, не да си останем същите грешни. Има един пример по време на индулгенциите в католическата църква. Един разбойник отишъл там при епископа и казал: «Отче, искам да си плата греховете. Колко струват, толкова. А може ли да си плата и бъдещите грехове?» «Може, чад. Колко се струва?» «Ами двойно повече за бъдещите». «Добре, плаща той за бъдещите». Набил епископа, вземал му всичките пари и казал: «Еми, аз съм си платил бъдещите грехове, няма проблем». Какво значи за бъдещите грехове? Какво е това учение? Исус умря за бъдещите ни грехове, ако се покаем, но ако не се покаем, ще се събудим в пада. Ние, вика, не познаваме Божията любов. Напротив, познаваме и пише апостол Павел: «Кой баща не наказва сина си?» Кой баща?
не наказва и бие сина си. Затова тия учения има хубави, верни неща и също едно лъжливо учение, което се разпространява в България, между нашите братя баптисти. Ако си спасен, можеш да се кръстиш. И ние сме свидетели с Димчо, отиваме в един дом, станали на по 25-6 години, не ги кръщават. Ами те не са спасени. И кой ще каже, кой е спасен? Кой? Бе, вярваш ли в Бога? Вярвам. И защо да не се кръсти това момче? Един не искаше да се самоубива, други им син, сега станал будист. Ами като не се кръщава, какво става? Ти не си в завет с Бога. Ти не си в завет. Никога няма да станеш съвършен, за да приемеш водно кръщение. Никога няма да станеш. Но щом си повярваш, повярвал, отрича се от сатана, отрича се от наследствени грехове. И кръщението ни освобождава от първородния грех, от греха на Адам и Ева. А иначе си влачиме този грех, който не е кръстен. Той си върви. Ама нали Бог е любов? Бог е любов, ама некръстените са отстранени от Бога. Те не са свързани с Бога. Исус казва, излизам от света и света няма нищо общо с вас, с мен. Той няма нищо в мен. А ние искаме в света да бъдем и Господ да ни благославя. Не може да ни благославя. Ще трябва да се кръстим. Който не е кръстен, който не е венчан, да се венчае. Ама тогава комунистите не даваха да се... Не е верно това. Как са се венчавали? Как са се кръщавали? Ето тия тук беше... на Васко и Петко, баща му и майка му, той е бил офицер от трудовите, не знам какъв там, и жена му казала, трябва да кръстиме децата. Кръщаваш децата, гладни ще ходим. Тя се скрила и дъщеря им била тежко болна и лекарите казали, не мога да помогна. Кръстили я и тя се оправи и сега е жива и здрава. И после, той после е научил, тя тайно я е кръстила и ето такива хора, има маса хора, които са ги кръщавали. Оправдание няма. Трябва да пазим учението на Исус Христос, такова каквото е записано в четирите евангелия и в посланията и в откровението. Това е новия завет на нашия Господ Исус Христос. Да пазим. Оние, които ме любят, ще пазят учението. Оние, които не ме любят, ще го изопачават. Ще си говорят разни басни и ще казват това значи това така, а по това значи иначе. Говорихме миналия път за покривалата, казах ми за този пастир, дето после като почина ми се даде сън, че е толкова. Защото говори, че покривалата на жените били ориенталщина и това се отнасяло за Ориента. И аз ходих в Ориента, ходих в Египет, ходих в Израел, ходих на пазара, имам една снимка от на пазара, всички жени са с бели кърпи на пазара. Еврейките. А тук дойде една американка от Америка, като казва, че в Израел си покривали главите само проститутките. И тия жени там, аз имам снимката, ще ви дойде да я видя. Проститутки ли са? Лъжи. Това е оскверняване на Христовото учение. Трябва да пазим учението чисто и свято. Не знам, брат Павел, дали помни, там един брат дойде от Етрополе. Ти, това е добро в тебе, но това е лошо. В тебе това е добро, това е лошо. В тебе това е добро, това е лошо. Така говори Господ. А ти, пастирю, ще влезеш в небесното царство, ако опазиш църквата в чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. Ако опазиш, и ние трябва да опазим и църквата. Ето верно, аз се доверих, като прочетах една трета, може, викам, всичко до тук е добре, а после на там изкривени работи, New Age. Додаване на закона, човеците не знаели какво е добро и какво е зло. Това е лъжа. Това е една лъжа, се проповядва.
Каин уби брат си. Знаеш ли, че убийството на брат му е добро? Добро ли беше? Много добре знаеш ли, че това е зло. Защо? Защо знаеха? Защото ядоха от дървото за познаване на доброто и злото. И всички ние, човеците, знаем какво е добро и какво е зло. Ама иначе вика, християните, ако се занимават с греховете си, съвестта ще ги, постоянно ще ги бори. Еми ще ги бори, ако грешат, ама ако не грешат, няма да ги бори. А тия, където грешат умишлено и съвестта не ги изобличава, какво казва апостол Павел? Човеци с прегоряла съвест. Прегоряла съвест. Към това ни подтиква тая книга. Да прегорим съвестта и карай да върви. Да крадеме, да лъжеме, да убиваме, да правиме какво си искаме. И Господ е умрал за тия, всичките ни тия грехове. Не остава вече жертва за грях, а някакво страшно негодование, което ще изповяде противниците, докато те продължават втори път да разпъват Христос. Как го разпъват втори? Като вършат умишлени грехове. Докато има пак шанс за хората да спрат. Когато спрат, изповядат греховете си, остават ги, греховете се прощават. Така че трябва да се държиме за чистото и свято Евангелие. Света, верно е, живееме в този свят, ама Исус казва, той няма нищо в мене. И така трябва да бъдем и ние. А има много неща в този свят, който го ние подражаваме на този свят. Подражаваме на разни, не можем да се освободиме от този свят. Когато им казваме сега за какво стана с Ванга, изгорихте ли книгата? Изгори ли я? Да. Да, браво. Ето казвам ви за тия момичето се обади с нощи, днеска има изпит, имат изпит, повеш матура там. Ами вика, майка е била комунистки, баба и комунистки. Обаче децата от мънички са ги научили на Исус 91-я псалом. По славянската е 90-я псалом. Научили са ги комунистите, децата си да казват той е псалом. Разбирате ли какво става? Който иска, има начин, а сега точно това е хитростта на тая програма. Децата от 4 години да бъдат вкарани в детските градини, за да, да не може бабите да ги учат да вярват в Бога. Това е задача. Там да ги вкарат децата от 4 години и ти да не можеш. Там ще го учат, че няма Бог. Ще дойде дома, баба му ще каже, има Бог, ама там другарката или не е другарка, сега е госпожа вече. Госпожата казва, че няма Бог. И ще вярва на госпожата. Затова, баби, майки, учете децата от мънички. От мънички. От мънички. Куличев, брат Димитър, казваше, неговите деца на 2 години, дъщеря му е знаела 22 годишна, 23-ти псалом на Господ и пастир мой, на Исус, на 2 години. Естествено, от малки, като се поведат тия деца, защото народа казва до 7 години. Първите 7 години е възпитанието, след 7 години вече е опусната работа. Оная вечер отидахме да в това Макдоналд там нещо да пием по една кола. И едни деца десетина, ама като се засилат, търчат, падат, търкалят се. И едно дете застанало и ги гледа, вика, ей, вие сте луди. Викам, не са луди, а какви са? Невъзпитани. Невъзпитани са. Може ли в едно обществено заведение, тия деца са на 7, 8, 9 години. От единия край до другия, трес, падат, стават, родители там пушат си цигари, пият си това и децата вилнеят. Какви са тия деца? Невъзпитани. Невъзпитани, те ще им се качат на главите. Защото така пише Словото Божие. Ако разглезиш сина си на едно место, отпосле ще му превързваш раните. А на друго место пише, който доставя,
който изпълнява капризите на сина си, отпосле ще му превръзва раните. Това е Слово Божие. Каприз. Това искам, онова искам. Сега имам една сестра, много мила сестра, мъже и вярваш, и двамата са вярващи. Сега се оплака от трети си деца, но ме заведе от тех детската стая. Детската стая е, може би, една четвърт от този салон. Цялата, половината стая е пълна с играчки. Пълна! Какво е това? За кой това се? То е преситено това. Те са преситени от играчки и от такива неща. Това искам, това искам, това е. Доставаш му, изпълняваш му каприз. И сега са недоволни. Той не ме слуша, дъщерята, той не ме слуша. Ма не има да ви слуша. Вие сте ги разглезили. Оттам идва. Но, нека ние християните да не се разглезиме и ние християните да внимаваме какво вярваме, кому вярваме, защото от тия неща Бог ги допуска да идват такива книги от Запад. А и от Исток идват. Сега, нали, това присъствие е някакъв богослов. Руснак е казал и сега го говорят по телевизията. Той е Горан Благоев. Ерудиран, знае писанията, много добре ги знае. Велик някакъв. Богослов казал, няма да има място в Вселената за рай и ад, ще има състояние. И сега го повтарят. Какво състояние? Какво състояние? Исус ли да вярваме или той е руски богослов? И богаташа, когато отиде къде? Исус каза, в ада на мъки. Няма състояние. В ада отиде. Лазар, къде го занесаха ангелите? В лоното на Аврама. Ама сега няма лоно на Аврама. Сега няма, ама има стъклено море. Под престола на Бога. Апостол Йоан вижда десетки хиляди, по хиляди, облечени в бели дрехи и пеят свят, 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 Господ Бог Савот. Кои са тия? Тия са, които идват от голямата скърб. До кога, владико святи и праведни, няма да отмъщи за кръвта ни на живеещите на земята? Почакайте да се изпълни числото на вашите братя, които ще дойдат оттам. И къде? Има ли място? Има. Има ли тронна зала? Има. Има ли Исус какво каза? За ангела какво каза на апостол? Тоя Исус, когато видяхте да се възнаса на небето, така ще го видите да се върне обратно. И писанието казва, възнесе се Исус на небето и къде отиде? Седна отдясно на Бога, Отец, отдясно на сила. Има ли място? Има. Аз съм го видял. Видял съм и стъкленото море, видял съм и това тронната зала. Има такова място в Вселената. А той е лъже, той е богослов и тия човеци повтарят като папагали. И не пазят Христовото учение, а проповядват други учения. И като проповядваме други учения, попадаме под проклятие. Галатяните 1, 8 и 9. Ако некой ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, дори ангел от небето да слезне и да ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, анатема да бъде. Анатема значи отлъчен от църквата и проклет. Отлъчен от църквата и проклет, това значи анатема. И хората си играят с огъня и сега едни такива идват, там брат Димчо, там един брат казал, брат ми, почвам да проповядам, ставам проповедник. Не ставаш за проповедник. Не ставаш, защото не слушаш. Не слушаш. Дойде да ми пита, майка му почина, да изгориме ли? Викам, тук пише в Библията, че
Господ нанесе страхотна суша на Израел и когато Израел започна да се моли, каза, Господ отговори, защо? Защо е това наказание на Израел? Защото кървожадния дом на Саул изгори едомските царе и ги направи навар. Изгори ги. Нали може? Бог казва противника си, дори противникът, и ако го убиеш, отдай му последна почет, защото и ти си смъртен. Върни го в земята. Отида и изгори. Питаме втори път нещо там, за какво беше, не ме казвам, от това той не ме слуша. Питаме трети път да вземе ли заем от държавата, аз му казвам това, което казва писанието, който вземе заем става слуга на заемодавец. Взема голям заем, сега не мога да се оправи. Сега не мога да се оправи. Какво правиме? Християни. Взимат огромни заеми и после идва тук и той е свидетел, Димчо. Идва една жена с сина си, брат Петри, само ти може да спасиш положението. Какво ми, сестро? Ами да ми дадеш, вика, 10 000 лева, защото не мога да се оправя. Вземах заем и не мога да го върна. Откъде ти взема 10 000? Ама ти имаш, бе, ти, ние знаем, че имаш. Защо взема този заем? Вярваш ти хора. Ами да почнем бизнес, ама се провалихме. Не слушаме и после кой е виновен? Бог ли е виновен? Той си пази авторитета на Словото. Предупреждава, говори, не слушат. Сега ви казвам, че след този сън, който ви казах за пътя, след това виждам, тук е друг път направен. И аз вървам по този път. Изведнъж този път се отмести отгоре, а асфалта е такива кръгли камъни. Какво означава това? Ами, закоравели сърца, едно до едно. Ти ми им говори, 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 те са закоравели, каза, той ще ми каже на мен. Какво има да ми каже? Аз знам. Нали, аз ходя от 20 години на църквата. Аз знам. Затова, нека да се вслушваме в думите на брат Димитър Куличев. Когато четете други книги, пресявайте, разсъждавайте, гледайте какво пише в тия книги, защото ще ви подведат. Ще ви подведат тия книги. Това няма да има, онова няма да има. Всичко ще има. Ще има и грабване, ще има и пришествие, ще има и вечен живот, ще има, защото така пише Библията. И аз вярвам, че това слово е верно. Добро ли е това? Моля? Добро ли е тази книга? За същата книга? Еми, за същата говоря. За същата книга ви говоря, че донекъде е добра и след това почва да говори неверни работи. Ние не можем и тия неверни да правиме една каша с верни и неверни работи. С верни не се притеснявайте, християните вика, само се занимават с греховете си, само мислят какво са съгрешили, верно, не е необходимо цял живот да се занимават с старите си грехове, изповядваш ги, молиш се, Бог ти прощава греховете и спираш. За да нямаш постоянно чувство за вина. То те тормози това чувство за вина. Но Бог ще те освободи от това чувство. Но трябва да спреш. Защото много добре знаеме, когато извършиме грях, че като коленичиме пред Бога сме гузни. Нали? Гузни сме и не молиме се, ама мрънкаме. И по друг начин заставаме пред Бога, когато пазиме себе си чисти. И за тая чистота също пише. Кое е чисто, кое е нечисто. Ами то е писан. Ако искаме да се доближим по-близко до Бога, нали, в събота говорихме, блажени чистите по сърце, те ще видят Бога. Много хора и се молят, искам Господи да те видя, искам да ми се откриеш, искам да те сънувам, искам да те видя във видение. Ми искаш, очисти сърцето си и той ще ти се открие. Той има начин да ти се открие, ама не може в нечистотата. Сега има някаква тая, това видение, някаква вадичка там и една жаба. Внимавай, нещо има, което
Ще те подведе тая жаба. Жабата е символ на какво? Лъже пророчески дух. Аз вярвам, че Господ ме изцелил и само влизам за изследванията, за да се прослави Бог. Аз вярвам, че Бог ми изцелява и Бог ме изцелил. Аз вярвам в Бога. Нямам съмнение. Добре, и аз ти казвам, ти внимавай, а пък аз по-натам вече не мога да отговорам. Аз ти казвам, че едно такова внушение, колко пъти го говорим за тия екстрасенси, астролози, гадатели, брачки, това слуги на сатаната, които ти подпърля една въдица и ти се хващаш на тази въдица, вярваш я, и отваряш врата на дявола да си изпълни плана. Повтарям ги, сестра вика, стига си се повтарява, едни същи работи говориш. Ами ще ги говоря, за да се опомниме. Генерал, български генерал ме пита. Казва, аз не съм християнин, но нямам нищо против християните. И никой не съм имал нещо против християните. Но искам, не мога да си обясня един случай в живота, като бех на фронта. Дойде моя заместник командир и каза, другаро командир, тая нощ мен ще ме увият. И аз искам ти да отидеш, да присъстваш на моето погребение и да утешиш съпругата ми. Той вика, махай се, отиде да спиш, бе. Ама моля ти се, искам да ми обещаеш. И викам, за да се отърва от него, той каза, добре, ако мен ме убият, ти присъствай на моето погребение. Па ако теб те убият, аз ще присъствам на твоето погребение. И той излезна, вика, и отиде да спи. И аз останах сам, вика, в палатката и в мене дойде едно вношение. Тая нощ ти ще бъдеш убит. Аз застанах в палатката и каза, не, няма да стане, аз ще оцелея. Започна бой и нападнаха ни германците, вика, едно жестоко сражение, заместник командира го убиха, аз останах. Обясни ми защо. Аз останах, защото той загина. Ами защото дявола е дошъл и му е предложил неговия план да го ликвидира. И той се е съгласил и вече е уредил как ще бъде погребен. А ти не си се съгласил и затова той не може да действа. Не си се съгласил, няма да стане. Няма да стане. Затова такива откровения, ето сега ще катастрофира, сега ще падне, сега ще чупиш крака, няма да стане. Идва Васко от Мирков, сестра Мария каза, че брат Петър ще си чупи крака, вземи едно чувалче гипс и занеси, че в камарци няма, вика, гипс. Викам, Васко, няма да стане, не съм си чупил крака и няма сега да го чупа, си вземи това чувалче и се махи. Ако бе казал, е, добре, остави чувалчето, че аз си чупа крака и дявола ще ми удари през краката. Разбирате ли ме добре какво правят екстрасенси, гадатели, врачки? Предлагат плана на дявола за вас. И се чудят и казват, Ванга е казала на цар Борис, че ще умре на 28 август. И той умрел на 28 август. И той се е съгласил, цар Борис и умрел. Съгласил се и дявола се извършил плана. И го е ликвидирал. Не се съгласявайте с такива видени откровения, това ще стане, утре ще умреш, други ден ще умреш. А може ли да попитам? Аз мога сега да кажа, не се съгласявам с това нещо, аз съм здрава. Бог ми изцелил и аз съм здрава. Не се съгласявам, добре. Няма никакви съмнения. Добре, бе, сестро. Мога ли така да го кажеш? Ма можеш да го кажеш, аз съм съгласен. Съм да отидеш да ви направят изследвания, каквито искате изследвания. Но много често лекарите ще ви кажат една диагноза, а и обратната диагноза, защото аз съм свидетел, ето, бех отровен, не можех да хода, не можех да дишам, а те ми дадоха една епикриза. Всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. Какво е това? Лъжа! Лъжа. Оттам отидах в болницата, не съм закусил, не съм пил вода. Може ли да ми вземете кръв и урина за изследване? Може. Вземаха ми кръв и урина за изследване.
помна, че когато ми взимаха кръвта, тя се съсирваше в епроветката и тя се паникоса там, лаборантката. На другия ден идва районната лекарка. Кой е Петър Велев? Аз съм. Веднага трябва да постъпиш в болница. И аз си давам епикризата. На епикризата има над 10 подписа. Директор на болница, главен лекар, лекуващ лекар, хирург, не знам какъв. 10 подписа. И пише кой какъв е. Какво са писали тия доктори? Лъжи! Лъжи! Аз съм го изживял. Пред Бога ви го говоря. Е това, което ви го говоря, аз съм го изживял. Какви са тия доктори? Обадили са им по телефона и той е симулант. И само невролога ми извика там и преди друг лекар ми натиска тук пръста, натисна ми тук, то не се попълва. Където ми натисне ръцете ми век като тесто. И пита другия лекар, този човек здрав ли е? Здрав ли е този човек? Вика, миналия месец, вика, се разписах на една такава епикриза и болния пана тук на вратата пред моя кабинет и умре. И аз няма да се разпиша на това. Той не се разпиша. Ето го, един. Няма да се разпиша. Взимай си епикризата без мен. А другите? А другите? И сега ще правим реформи в медицината. Какво ще направите, като работите с такива човеци? С такива човеци? Не казвам, че всички са такива. Ето, той е невролог, честен човек. Тия пръсти ми ги спаси доктор Иванов. Казармата щеха, искаха да ги режат. Той ги разбута там един професор, вика, как ще му режете пръсти? Той е момче 70% десна ръка. И аз се махайте от тук, очисти ги, ето, пръстите ми са здрави. Има честни, ама на 20, на 51. И не е само в медицината. Навсекъде е това. Защо? Защото няма възпитание. Ето, не вчера тия, дето търчеха там, родите, вика, тия са луди, вика. Не са луди, вика, ми са невъзпитани. Невъзпитани! 7, 8, 10 годишни, като бесни там из ресторанта Вилнеят. Какво е това? Ми те, понеже са, децата са такива неагресивни, ами нещо друго употребяват сега. Много са... Може да бъде буен, може да бъде силен, ще излезе там, ще оди да търчи, ще иде да играе футбол и нещо друго, някакви игри. Ама като влезе в къщата, като влезе в дома, да седне мирно, да мирува. Защо? Защото не се изпълнява писанието. Не се изпълнява. Чете се, но не се изпълнява писанието и не се следи за пазене чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие. И така може, и иначе може, и това може, и онова може. Не може. Може само това, което Бог казва, че може. Другото не може. Другото не може. Бог е служил едни рамки, едни норми, които не трябва да се преминават. Маса хора страдат, защото нарушават една заповед. Това е Стария Завет. Ами Стария Завет, ама ние го виждаме. Постоянно го виждаме това нещо. Вчера се обажда една ста. Нещо не съм добре. Да, викам. Какво ти е отношението с родители? Еми преди малко се карах с майка ми, преди малко се карах с баща ми. Еми няма да ти бъде добре. Ама няма да ти бъде добре. Бог няма да отстъпи от словото си сега. Сега децата може да не почитат родители, може да бият родители, може да се карат с родители. Няма да стане. Няма да стане. Ако искате да ви е добре и да живеете дълго на земята, дълго, почитай баща си и майка си. Покорявай се на баща ти и майка си. Слушай го. Слушай го. Но той не разбира, той не знае, ние сме учени. Нищо, че не разбира, пак го слушай. Пак го слушай, че видиш, че ти е добре. Същото и с жените. Жените и мъжете. Нали, някой казва, така стана, нали, оня път, когато то така се получи, да, без да иска, брат Димитър Поличев казва, ами, едни на други се покорявайте се, но мъжете се покорявайте на жените, жените се покорявайте на
Мъжете, мъжете, папа, се покоравите на жените. Ами не е така. Това е тая хуманистична религия. Но Божията религия е друга. Децата да се покоряват на родителите, жената да се покорява на мъжа, мъжа да се покорява на Бога. Това е Божия ред. Обратният ред е дяволски. Може да се нарича хуманен, може да се нарича какъвто и ще да се нарича, е дяволски. Това е положение. Нека да се държиме за това чисто и свято Евангелие, ако искаме да сме успешни християни, когато викнеме към Бога, той да каже, ето ме. Какъв ти е проблем? Какво искаш? И той ще отговори. И сега отговарям ви и за това, че пък от друга страна, който предпочете баща или майка, брат, сестра, жена, мъж, пред Бога, не е достоен за него. Който предпочете баща, майка, мъж, жена, дете, пред Бога. А ако устоите на такива изпитания, сте достойни за Исус. А когато баща ти каже, откажи се от Исус, добре, тате, се откажа. Това вече е другата страна. Исус ще каже, не те познавам. Не, тат, много те обичам, но от Исус няма да се откажа. Това иска Господ. Бог, родители, деца. Бог, мъжа, жената, децата. Това е реда. Бог на първо место. На първо место, после другите. Има една приказка. Дявола, когато не може, извинявайте, нали, тая светска приказка тая, когато не може да събори един мъж, праща една жена да го събори. Некоя много голема красавица, тя му става идол и лека по лека почва да го командери, качва му се на главата и го повежда да отстъпи от вярата. Казвам го това, не искам да ви обиждам, но имайте предвид, че лукавия употребява и мъжете, и жените, но жените са по-слаб съсъд, по-лесно и по-често ви употребяват, за да съблазнявате, нали, мъжете, и затова са поставени тия свети Василий и Велики питат, защо са сложени на покривала на жените. Ами защото много жени, вика, влизат в църквата, нагиздени, нагласени, и така, че въртат очите, ако може някой да съблазнат някой мъж. А като са покрити главите им, ще гледат напред там, нали, и нема да се стрелкат из църквата и да съблазняват това и он. И нема защо да се лъжеме. Там пита защо Господ разруши Йерусалим. Защото дъщерите на Йерусалим ходеха с бирнати шии и съблазняваха мъжете. Димчо, така ли пише? Ходеха с бирнати шии и съблазняваха мъжете. Затова ще разруша Йерусалим. А ние го считаме за нищо. За нищо. И тия, нали, съгласни сме. Младежите искат да се вижда, да се запознават, да играят, ако искат. Има най-различни игри, народни топки, не знам какви там, спортни. Но в църквата да се въртат не е прилично. Църквата се стои мирно и тихо пред Бога. Пред Бога стоим. Трябва да си даваме сметката пред кого стоим. Пред кого, когато застанем. Когато застанем на молитва, този Йоан Кронштадтски казва, не бързай да изговаряш много думи. Застани на молитва и мълчи 5 минути. Мълчи! Мълчи! И си давай сметка пред кого стоиш. И тогава, като кажеш 5 думи, те ще имат сила. Ами, като картечница,
И мисълта ни насам, натам се люшка, ние сме ги научили на Исус такива научени молитви. Не съм против това, нали, че православните се молят с заучени молитви, отчина, символа на вярата, други и ние се молим с тия. И те са силни молитви и ние ще продължаваме да се молим. Но Бог иска да му кажем това, което ни боли. Ето, сестра Марио, щитовидната жлеза, Господи, моля те, мощен си да изцелиш. Мощен си, но има сега някаква тая жаба, тя къде отиде, сестра Марио? Отиде ли си? Бърза да се спася, да се оправдава. Абе, това се дава не да се спася, не да те обвиняваме. Това се дава да се замислиш. Да се замислиш да не те лъже някакъв дух. Да не те мами някакъв дух. Затова се дават тия неща, да се коригираме, затова го прави Святия Дух. А ние не сме висъка нещо да не падне прах върху нас и някой да помисли, че нали, тая сестра сънува, че Петър Велев дреме, спи. Еми дреме, що ми предложиш тази книга? Не съм я прочел, зачетох я там до 15 сестра, добра е, хубаво, дайте, раздайте. И после като я зачая, пълно е с неверни работи. Пълно с неща, които не са библейски. Не са библейски, не са евангелски. Не можем. А те бълват. Това е New Age. Нали? Това учение на New Age. Истината някога се прелива и става лъжа. Лъжата някога се преструва на истина. Това е лъжа. Това учение е пълна измислица. За да може да се замазва истината, разликата между истината и лъжата, и хората да се объркат. Доброто и злото. И доброто може да е зло, и злото може да е добро. Може, може. Ма доброто си е добро и ние знаем кое е добро. И знаеме кое е зло. Знаеме кое е зло. Макар че може такива теоретици да кажете ви. Така, тая война стана, за да се очисти малко земята, за добро на уния, които остават. А колко вдовици, сираци останаха, а това какво е? Добро ли е? Всеки знае какво е добро и какво е зло. И така, нека да помним думите на Исус. Оня, който ме обича, ще пази учението. Ще го пази. Не само ще го разпространява, но ще го пази такова, каквото е. Ще го пази. И не се бойте, не се плашете от тия, които ви заплашват. Ето сега това, нали, много сестри тук ходят по православната църква, свещеници ги казват, нема да ходите там преди това Петър Валев, той ви лъже, нема да ходите. И треперете от страх. И тук нема вече тия, но има сестри, които ги знам. И идват тук и треперят и не смеят да им кажат, че и се учат на какво. На лъжа, на лицемерие. Ходиш ли на Бога? Не, а ходи. Какво се плашиш? И тук е една сестра, защо да я криеме тая сестра? Ходеше на руската църква, той казал свещеника, нема да ходиш при Петър Велев, там нема да стъпи краката. И той отишъл на Велсе там нещо да вземе и отзад му лъснал пистолет. Сестра Светла. Пистолет на господин свещеник. Вика, оле-ле, а той ми казва да не ходя при Петър Велев. Еми полицай, че в Расо. Полицай в Расо. Защо да ги крием и тия работа? Ми трябва да се разкрие, да се каже. А да обясни, защо? Защо да не хода там? А един свещеник там от Лозенец извикал децата и казал, деца, отивайте по евангелските църкви, за да научите Словото Божие, да научите Библията. Той е свещеник. Отивайте и слушайте проповед. И кой е постъпил по-право? Он е с пистолета или другия? Кой е истински? Иска децата му да познават Словото, да познават Писанието. Не се страхувайте от тях. Не се плашете от тях. Каквото и да направят, важното е да опазиме вярата до край. Същото учение за спасен, за винаги спасен.
Бог е простил миналите, настоящите и бъдещите грехове и си спасен завинаги. Ма не е така, противоречи на Христовите думи. А който устои до край, спасен ще бъде. Спасен ще бъде. И друго. Той, който стои, какво да прави? Да гледа да не падне. Защо са тия предупреждения? Той, който стои, да внимава и да гледа да не падне. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. А ние не сме от тия, които се отклоняваме, а вярваме за спасение. Защото ние, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това слово, какво? Как да го изсвърлим? Спасен за винаги, спасен. Няма така. Има една песен, баптистица е пес, спасен за винаги и 50-та. Аз не я пея, защото не е верно, защото не е така. Спасен е он, който устои до край и опази вярата. Вярата опазих, сега ми остава пътя свърших, вярата опази, сега ми остава венеца. Кога го казва? Когато опази вярата, когато стигна накрая апостол Павел. Преди това не е говорил и не е проповядал, че един път повярвал, край вече, записан си, какво и да става с тебе, няма проблеми, няма да отпаднеш. И се дава примера, нали, с осиновените, новородените, които са от Бога край, престъпници, убийци, крадци, разбойници, блудници, прелюбодеи, те са си Божии синове. Защото така е в живота. Нали, ония, които имат деца, детето му и блудник, да и прелюбодец, да и проститутка, да и наркоман, да и хомосексуалист, да той е син, той е... те са му деца. Ама пред Бога не е така. Няма да влезат нито блудници, нито престъпници, нито убийци, нито прелюбодейци, нито хомо такива мъжелоци. Няма. Няма да влезат. Няма да стане, не се заблуждавай. Бивши може. Бивши такива, които са се покаяли и са оставили греха, ще влезнат в тебе. И още нещо, нашите задължения като християни. Когато виждаме един такъв човек, че живее в грех, трябва да го предупредим. Един брат сънувал сън, че отива в небето и там двама ангели ги проверяват дали носят нещо от земята. И ако някой носи нещо от земята, му вика там, настрани, не може да влезеш тебе, защото ще замърсиш небето. Един обаче имал нещо закачен на гърба и ангелите го попитат, абе ти знаеш ли какво имаш на гърба закачено там? Не, не знам. Задължен си да знаеш. Отивай настрани. Той, който върви след него, го попитали, ти видя ли на това, че му е закачено нещо на гърба там? Видя го, казали му, не съм и ти там. Защо ли му каза? И ти там. Затова, когато виждаме, че се заблуждаваме, аз благодаря на брат Христо, като каже, казвам, 1313, къде нещо съм се... Не, 1312, да, грешка, благодаря. Най-много често сестра ми прави забележка, защото тя ме дебне да нещо, ако сгреша, и веднага ме засича. И аз си благодаря за това, когато ме засича. Така и вие, като виждате нещо, че не е добре в мене, кажете ми, брат Петре, това не го одобряваме, може би се заблуждаваме, ама това библейско ли, брат Христо, кажи. Само с изключение, когато бащата ти каже, откажи се от Господ, това го разбрах. Ама не върнах да разбера как един друг с брат Тончо да се покорява един друг. Един друг как да се покорява. Ама това казах, че не е правилно, бе, брат Христ. Ама то пише, покорявайте се на едно место, нека пише, покорявайте се един друг. Трябва да го ви доверя. Ама това не става просто за семейство. То точно така излезна, брат Христов, това брат Количев го каза, покорявайте се, ама той говореше за семейството, за жената и мъжа, че са едно, както Исус Христос и църква. И тогава аз попитах, нали,
Следващия път, Христос покорява ли се на църквата? Христос покорява ли се на църквата? Не се покорява, разбира се. Така и жената, мъжа няма да се покорява. Той ще приеме нейните предложения, защото жените дават много мъдри предложения и мъжът трябва да ги приеме. Но трябва да излезне наредбата от мъжа. Той да изслуша, както аз съм и казвал това пример. Имаше двама много инженери, идваха, аз работех в прототипен участък и всички конструктори, технолози минаваха при нас, защото всеки възел, една машина като се направи, всеки идваше да говориме. И когато ме питат някои инженери, аз им обяснявам някои работи, те са толкова беха боси, как са ги вземали това ВМИ, как са спали там. И ме погледна така, с недоверие, виката, ей, ама да не ни бодалкаш. Пред Бога ми говоря, такъв въпрос ми за да не ни бодалкаш. Ама какво ще ви бодалкаме, вие сте инженери, бе. Обаче имаше двама. Чорбаджийски беше единия, Никола Чорбаджийски, и другия не си изпомням как се казваше, Методи се казваше, инженери. Но беха кадърни, способни. По-късно отидах да си взема там УПЕДВ или какво ли за пенсията и разбрах, че той е един станал директор. Съберени и казва, момчета, искаме е това нещо да го направим. Кажете как да го направим. Вие сте практици, ние сме теоретици, дайте да видим и как да го направим. Един предлага така, другия така, другия така. Той стои при нас и разсъждава. И накрая казва, ако пък го направим е така, и ни е така е най-добре. Разбирате ли? Мъдрия се съветва. Се съветва. И мъдрия мъж ще се съветва с жена. Ще каже, жено, бе, това как да го направим това? Кво да направим? Ще се съветва, а не командири. И верно, нали, на мене, аз съм го запомнил, защото инструктор по мотоциклетизъм ми беше един национален състезател, шампион на България, Христофор Чорбаджийски, той ми беше инструктор и ме агитираше да стана състезател по мотоциклетизъм. И като казах на баща ми, казва, мотор ли ще ти свърла от тука и няма да те пусна вкъщи. Мотор! И после да ми пищиш, че колената те болят и краката и целия. И верно, Бог допусна в моя ход да живее един бивш национален състезател по мотоциклетизъм. Покойна вече Руси, той е моя възраст, почина преди няколко години, едва му ходеше. И седне там, Руси, какво става, бе? Колко се троза и ко? Не, бе, пеше, бе. От мотора, бе. Ма нали с такива кожени, бе? А бе, какви кожени, бе? То те духа и те пронизва, вика, и това е. Целия съм, целия костите ми, вика, ужасе. Ревматизъм и не знам какви заболявания. И благодаря на Бога, че Господ го накара баща ми да каже, мотор ли, докараш ли мотор, тук ще го натроша на парчета. После да те превръзвам и да... Каква ми беше мисълта да се съветваме с другите, да питаме какво да направиме. И Господ, когато се съветваме и разсъждаваме, и Господ ще ни подскаже какво да направим. Същото и с Божието Слово. Не да го четеме като роман. И да се хвалим се. Аз прочетах 20 глави. Аз прочетах не знам колко глави. Аз прочетах целият пророк или едно евангелие. Верно е, чувал съм, нали, за един, за свети Серафим Саровски, че той прочитал Новия Завет за всяка седмица. И с това се занимавал. В гората там си направена колипка и понеделник евангелието от Матея, вторник от Марка, сряда от Лука, четвъртък от Йоанна, петък Деяния на апостолите, събота посланията и неделя откровение. И другата неделя почва от начало. И това му е било живот. Това му е било живот. Е, сега, вие не можем да го правим това и не е необходимо. Но като четеме една или две глави, бавно да разсъждаваме и като мислиме върху това, което четеме, Святия Дух ще почне да ни говори как вътре, в мислите ни,
ще ни подсказва и ние ще ви, ей, това колко пъти съм го чел и как не съм го забелязал. Това е учението на Исус. Евангелията, четирите евангелия, посланията, това е учението. А другото, четете го и пресявайте. Пресявайте това, което ние живеем в този свят, ние не можем да се откъснем. Нали, всички ни са учили за инженери, други са учили за счетоводители, други друго са учили. Това учение те трябва да го използват на практика, за да живеят, да помагат, да се работи в това общество. Но ако не четеме Евангелието, ще замършавееме духовно. Защото всеки ден ядем. И то три пъти на ден. Ако не се молиме, ще замършавееме, защото дишаме. А молитвата е дишането на душата. А ние дишаме и ден и нощ. Молете се. Може да се молиме не да сме на колене само, не да сме прави. В храма да, съгласен съм. Така трябва, защото така наседали сме около масата дома у нас. Айде сега да се помолим. И се молим, и телефона звъни. От Пловдив се обаждат. Една домашна група. Брат Петре, на молитва сме и тук Господ проговори на една сестра. Дали от Святия Дух ти ще кажеш? Обадете се веднага на Петър Велев и му кажете: не благоволявам молитва седнали около масата. Или прави, или на колене. Не благоволявам. Защо? Еми, защото неуважение. Неуважение. Ако седиме на масата и влезне президента на България и ние ще си седиме на масата, о, господин президент, добре дошъл. Така ли ще? Няма ли да скочиме президента да го посрещаме? А президента е човек като тебе и мене. Човек като тебе и мене. А той е президент, господаря на Вселената. Ще застанем пред него. Прави или може легнали, може седнали, но на тия, които не могат да станат. Сега не знам дали видяхте, показаха една жена с един тумор, 150 кг тумор. Да. Видяхте ли? Да. 150, е толкова тумор. Словски крак. Крака е на от... излезнал е тук на глезена и е такова чудо. И тя не може да стане. Но тя казва съдба, каквото е решил Господ това. Съдба. Обаче няма вяра за изцеление. Това, което изповяда там по телевизията, явно, че Бог е не решил, аз съм грешна, Бог ме е наказал, не е Господ. Греха ни наказва. Господ не се занимава да ни наказва. Той ни наказва, когато ни изобличава. Обаче греха е той, който отваря вратата за наказание. Така, сега, молихме се за един брат Деян. Той ходил в Дивево ли там, или на Русия, където е бил свети Серафим Сарус. Вика, чувства се присъствие, и то много голямо присъствие. Присъствие на Святия Дух. Дойде да се помолиме у дома за главата го боли и кръста го боли, имаше големо присъствие, помазание, обаче не му мина нито главата, нито кръста. И явно е, че има грях за изповядване. Нали, аз го предлагам да се молим за този човек, Бог да му припомни греха, ако има грях, който не е изповядал, да се моли Бог да му прости греха и така да се молиме за такива човек. Той преди е, нали, обади се преди малко и му казах, че не може да говорим. Да се молиме за тия целият този дом в пещера. Нали, тук имаше некое откровение, че аз стоя в една нива и на другия ден отидахме в пещера. Наистина един дом, хората подготвени, две дъщери, бащата, майката, бабата. 12 часа влезнахме,
До 8 часа ни държаха вечерта да говорим и слушат. Жадни и гладни за Божието Слово. И двете веха, едната беше с шизофрения, и двете веха освободени. Сега са добре, обаче лукавия действа. Сега нека в клип им казали да гледат за неко момиче, което уж от Етиопия и което ходило в рая, после ходило в ада, а то не е от Етиопия, а е от на друго место в тия брошурки, те от Еквадор. И тук ги донесаха тия брошурки, тая сестра веселка, малка, ти ги дадат тия буклуци да си свърват. Това не е верно. Не може да се ходи, айде в ада, айде после в рая, айде пак в ада, айде и така нататък. А това момиче била проститутка и Господ ще заведе в рая. Не се е покаяла, а къде е тръгнала? И хората, големо чудо. Преди години имаше такава и тя ми се обажда сега. Има един клип в интернет, брат Петре, гледай го. Викам, няма нужда да го гледам, вие не го гледайте. Не го гледате, ще закъсате. Внимавайте какво гледате по този интернет. Другата там, Богдана. Този вика Дънов е голема работа, бе, тия чуждиците. Вие имате Дънов, бе, той е голем, вика гуру, какъв голем учител. Бе, какъв Дънов е? Дънов е лъжи учител. Не го внасяйте в къщата си неговите книги. Попадате под проклятие. Тая сестра вика, Ванка, изфърлихме Ванка. Сестра ми на времето, колко време съм водил война за тая Ванка. Вика, ми свърли тая книга, ме докарват и проклятие. Абе, каква християнка си всеки ден ходиш на църква, от бачокино на зъбчето, от зъбчето не знам къде обикаляш, 50-ната в не знам коя, и Ванга на масата. Изфърли тая книга. Ами ако е грях, страх от Бога. И изнесе я първо вънка, има една маса там до вратата, на стълбището. Викам, къде е книгата на Ванга? Е, вънка на масата. И аз се вземах, хайде печките. Разберете го. Ама има хубави... И ти ли каза рецепти? Абе, махайте ги тия рецепти, бе. Кой ги е дал тия рецепти? Лукавия. Той знае, че мащерката помага нещо на гърлото или на нещо дявола знае. Ма покрай него той се отвори вратичка в живота ви. Нема нужда на Дънов от тия книги да му четете Библията. Той има Библия на Дънов толкова голема. И на първата или втората страница пише молитва на окултния ученик. Окултния ученик трябва да се моли някой умрел там да му помогне. Да направи връзка окултна с някой мъртвец. А Исус какво казва? Оставете мъртвите да погребават своите мъртъвци. Вие вървете след мен. Вие вървете след мен. И това е масова психоза в България. Той говори с баща си, он говори с Пламен, го знаете, нали? Има някаква църква там на ромите и той бил много силен проповедник. Вика, лада те заведа. Викам, нема нужда да ме водиш, бе, лада. Той е Пламен. И дойде после, ма ти знаеш, ма той казва, че нощно време си говоря с баща си. И той питал, баща ти жив ли? Ма не бе, той е умрел. Ма как си говориш? Ма говори ми си. Вие разбирате кой е това? Окултизъм! И такъв дух може да ви поведе, че свет да ви се завие после. Клесарката в долно камарце. Говоря им, че не може да, не ми... И тя казва, ме, какво ще ми говориш, бе? Не, надкали беше. Вика, аз нощно време си говоря с сестра ми, вика. И сестра е починал. Ма как си говори с сестра ти, бе? Тя не може да говори. Как ще говори с... Ма не, бе, тя си идва нощно време тук и си говори, бе. Чисто Евангелие ли е това? Пазат ли тия хора чистотата на Христовото Евангелие? Не я пазят. Отклоняват се където не трябва. Добре, други нужди, ако има, казвайте, ще се молиме. Нека да сме...
Сега искам още нещо, една нужда, ще се молим за надежда. Добре, по-отделно се моли. Тук, седно отпред. Брат Евгений в Подуене, Подуене в Дружба, там има един Занданов, който се прави треньор на боксерите, който се прави на християнин. Той е салон. Той беше спортен салон там. Отгоре му направихме покрива. Течеше, вътре течеше, на ринга течеше. Направихме отгоре. Сега, там се разрешил от общината да съберат, има две стаи. Едната беше на Червен кръст и слагаха там помощ и даваха на някои хора. И една друга стаичка да махнат стената и да направят една по-голема заличка, където брат Евгений да се събират и да се молят. Дали са там пари, махнали са стената и брат Павел Игнатов нещо им е дал финансово да им помогне. И сега тоя, Занданов, понеже ги губи като клиенти, а те му дават нещо там за салона, а и ние му давахме, отишъл и ги е наклеветил пред кмета, че брат Евгений са секта. И от общината са дошли и са ги залепили вратите там, нали, да не влиза никой. Сега той си отговаря, този човек, но те са му давали за електричество, давали са му за вода, но той не е плащал и сега са се навъртели 300 лева и искат от Евгений 300 лева. Той иска, да, не те. Да се молиме, той е кмет, Господ да му проговори и да разбере, че ама те се събират повечето са роми там. И добре, да, какво лошо има? Роми да са, турци да са, какви ще са, нали? Трябва да се интегрират. Как ще се интегрират? Ама да отидат на православната църква. Ама на православната църква турците и ромите нищо не разбират. Пее се на славянски език. Българите малко знаят руски, разбират. Те нищо не разбират. Еми да научат. Да научат. Каква секта са? Да се молиме, той кмет Господ да го докосне, там обещаха някои да се обадат, да се отвори там тая врата и да си се събират, защото има там сестри възрастни, живеят в Дружба, не могат да ходят далече, много по-добре им е в Дружба, Господ да ги защити. Обаче Исус казва, че ще ни гонят. Ако ви изгонят от една синагога, бегайте в друга. Бегайте в друга. И да ни гонят, трябва да продължим. Секта. Какво значи секта? Част от цялото. Част. Комунистическата партия и БСП са секта, защото не са целият български народ, а са част от народ. ГЕРБ е секта, защото е част от българския народ. Част. Секта е една част. А не трябва ли да живееме в мир? Какви ще да сме? Нали? Божия църква, Пенесиатна църква, православна, да се уважаваме, да се почитаме, да си помагаме едни на други, да си помагаме. Но ние трябва, ако сме истински християни, ако истински обичаме Исус, не трябва да се съгласяваме с никакво отклонение и изопачаване на писанието. Защото е страшно да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно. Аз знам за някои хора, които пострадаха, защото казаха, в Кана Галилейска Исус Христос е направил водата на оранжада. Не знам къде виното на Господната вечера било можело и с какво беше там. Какво беше с пасти с Кока-Кола. Не може. Това е кръвта на Исус. Това е тялото на Исус. Разберете го. Това е тялото ни. Безквас. И Исус Христос е нашата безквасна Пасха. Нашата безквасна Пасха в една църква гласували. Да гласуваме дали хляба да бъде квасен или безквасен.
гласуват и слава Богу, че са гласували да е без класа. Ма не може да гласувате, записано е там. Първия ден на безквасните хлябове, 7 дни да се яде безквасен хляб. Да се заколи агнето, да се яде и 7 дни да се яде безквасен хляб. Защо? Има да гласувате. Кой ще гласувате? Кой има да гласувате? Това е писано. Казвайте други нужди. Брат Христо казва. Кой? Тие, които са гласували за БСП, това са хора омагиосени. 900 хиляди казах. Еми, те беха членове. Това са хора омагиосени, това са хора от нашия народ, омагиосени и заблудени. И Господ да им, които им предознава, предотвратил, да им говори, да им благодари покаяние. Защото ни чакат не изпитания, наказания. Господ да покаже милост. Ами ще има наказания, не може, той ще търпи, ще търпи, аз съм... Него Америка сега, училище. 91 са загинали и 150 ранени. Училището е направено на пух и прах. 50 000 врат, кой е направен на нищо, е направен така, имаше стигнали. Коли пърчат като кибритени кутийки. Ужас. Добре, ще се молим и за тех, за тия. Обаче, Дейвид Улкерсън предупреждаваше, Америка ще бъде наказвана с поражение, защото оставиха вярата, забраниха вероучението в училищата, изкъртиха 10-те Божи заповеди от съдебните палати и отстъпление, и ще има бой. Така ще бъде. Отстъпление. Защото искаме да угаждаме на човеците. Да сме в мир и да бъдем толерантни. Искам в тая книга, нали, там пише превод от Кинг Джеймс. Аз трябва да го видим в гръцкия този превод. Слава във висините Богу, на земята мир, между човеците толерантност. Така ли пише? Слава във висените Богу, на земята мир, между човеците, в които е Неговото благоволение. Не може да има мир за нечестивите. И това е противоречие с Исаия там, коя глава беше. А нечестивите са като развълнувано море. Нема мир за нечестивите, казва Господ Бог мой. А тук ни предлагат, нали, толерантност заедно с всички заедно. Нема да стане. Това е изопачаване на писание. Мира е за тия, в които е Божието благоволение. За нечестивите не има мир. Вие знаете колко хора пълни са психиатрите. Претъпкани са. Раздол. Ходихме там два пъти в Раздол за психично болни жени. Казвам там на медицинския персонал. Викам, всичките тия жени са занимавали с окултизъм. А, не е верно. Не е верно. Викам, как не е верно? Ти знаеш ли, вика, че тук има жени на дипломати. Викаме, намери една жена на дипломат да види, че се е занимава с окултизъм. И намери, тя я води тук. Викам, гледал ли си на карти? Не. На кафе? Не. А на ръка? О, ма това е хиромантия, вика, това е наука. Това е наука. Гледам, да, гледам на ръка. Каква е хиромантия? Каква наука? Каква наука? И оттам се на това. Народа гине от липса на знание. И тя не е проста жена, тя е жена на дипломат. Жена на дипломат. Говорих с един бивш пълномощен министър във Франция. Праваска ме заведе там за... И той като почна да ми говори там за медитации, за такива работи, ама ти не ги не ама как ще верваме? Това са лъжи и измами на тези източни религии. И тая домакината, в която беше дошъл той,
Нали, да те закарам. Вика, качи ме в колата и вика, понеже почнахме да се разправяме с него. Викам, това не е Христово учение, това е лъжа, това е медитация. Вика, разправяй ги това дипломат, вика, като че ли вчера се е върнал от небето. Вика. Не му вярваме, ама той си вярва. Ето, отишъл е там в Франция и какво носи? Източни религии. Затова очистете се, очистете домовете и свърлете. Днеска Димчо в една книга погледна там. Защо трябва да сравняваш, прави сравнения и сравнява свещеника с проститутката? Какво беше още нещо? Абе как може автора това да го сравняваш? И сега тук са сестра ми ми каза, че закон некъв са гласували, че преравняват за пенсионирането свещениците с проститутките. Самото това приравняване е умишлено, за да може свещеници, пастири да бъдат опилвани, да бъдат унижавани. Ама тук ще бъдат унижавани, ама горе ще бъдат прославени. Ми тогава да се молиме, ако няма други нужди, а тя да излезе надежда отпред. За баща ми Георги. За? Баща ти Георги, ходи ли да гласува за Бекъв? А? Честно? Не. Да, ходи да гласува, предполагам за това. А, гласува ли си? Да, гласува. А, гласува. Ама не може, разберете ме, аз съм нямам нищо против, но не може. Другарен Станишев дигна в Народното събрание. Ние няма да чакаме спасител отгоре. Ние ще направим спасителен план. Това е подигравка със спасители. И като избирате такъв антихрист, после ще се чудите. А, кажи. За работата? Да. Надявам, че скоро ще има отговор. Като се молим за тебе, чувстваме големо присъствие. Големо присъствие, явно Господ или пък иска да разбие там, ако има някаква съпротива. И за тебе. За тебе, Елия. Да, да. Да. Добре. Кажи се, за Кир. За бизнес, защото мога да се стабилизира. За? За бизнеса. За бизнеса. Да се молиме за всички такива. Вие сега, какво направиха с това бизнес, става дума. Нали, аз понеже сме с този Мартин, сме приятели, и той дигаше гарантия там за този малък и среден бизнес, да не ги товарят с толкова данъци, защото не могат да дишат. Да им помогнат на този малък и среден бизнес на Народното събрание. Не! Не може! 130 хиляди фирми за някакъв косък данък, сега ще се водеше някаква война там. 130 хиляди фирми са фалирали. И ако беха им намалили данъка, щеха да взимат данък общ доход от тия 130 хиляди фирми. Държавата щеше да взима данък. Сега те са фалирали и не взимат никакъв данък. Ето къде има акъла. Никакъв да. Те са фалирали край и тия фирми не... Те си набавят от контрабанда. Те си набавят от контрабанда, ама ще дойде време да плащат, защото има видов ден. Идва видов ден и ще се плаща за всичко. А да унищожат бизнеса на малките хора, да може да прехранват семействата си и така. Ще се молиме. За работата, бизнес значи работа, защото на времето, по време на комунизма, като кажеш бизнес, се разбираше престъпление. Той е, вика, бизнесмен, той се занимава с бизнес, значи той е престъпник. А то е работа. Нали? За работата, за бизнеса на хората. Кажи, сестро. Здравословно, щото виднаш лиза. Казаха по телевизията 15 пъти, жените по-често боледуват от щитовидната жлеза. Не знам защо е така, но така е. Ще се молим за тия сестри. Тук има
поне десетина, които... Предлагам да се молим за дъщерята. За дъщерята. Милост, Господи. Така, друг, некой? За всички деца. За семейството. За семейството. За всички деца. Сега децата са на изпит и Господ да им помага. Викат тия... Не искат, децата ми се обаждат някои такива, които за не изпът, да не ми се падне, вика, за тоя поемата Септември, аз съм християнка, аз съм християн и не искам да пиша глупости там, кой е писал той. Дядо Попка беше там, последния снаряд го хвърлил в Божия храм. И какво това, до кога ще ги търпиме тия лъжливи поети и писатели? Обаче това се учи. Сега се учи това. Още си се учи. Септември. Поемата Септември. И каква беше тая поема Септември? Дойдоха тук, запалиха Северо-Западна България, направиха въстания, изтрепаха ги, после направиха военен преврат, айде други избиха, айде после 9 септември избиха други и моята племеничка вика, тия избиха 20 хиляди, уния 50 хиляди и всички честни хора ги изтрепаха в България и останахме само между турките. Честните хора, които се обади, които каже истината, айде Беляне или Бой и така. Добре, да се молиме за тия деца, Господ да ги защити в тия матури, сега има някакви матури, за малки и за големи, да им помага тия дечица, дали, да могат да влезат, който иска да учи в университета. Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи! Благодариме ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име, Исусе, и ние вярваме, че Ти си дошъл сега тук на това място да ни защитиш, да ни помилваш, да ходатайстваш пред Твоя небесен Отец за нас, грешните човеци. Ние съжаляваме за всеки грах, който съгрешихме с думи, мисли и дела, волно и неволно. Молиме Те да ни простиш. Ние Те молиме да простиш греховете на нашите близки, нашите роднини, на нашия народ, Господи, който се е отклонил от Теб, на свещеници, на пастири, на православни, на евангелски християни. Молиме Те за всички уния малки и големи, които изповядват името Ти и са се отклонили. И Ти вече не благоволиш към тях. Но ние Те молиме да ги привлечеш отново към себе си, защото си много милостив и много жалостив. Благослови нашите роднини по плът, нашите родове. Господи, прибавяй ги към спасяващите се. Давай ни спасително покаяние, сила за изповед на греховете. Господи, молиме Те за тия нужди, които беха представени. Сестра Николина, дъщеря й, внучката й, Господи, Ти си ни обещал, повярвай, ще се спасиш ти и дома ти. Молиме Те, Господи, за Твоята рабиня. Надежда, Господи, каквото Ти е съгрешавало от малко дете до днес, молиме Те да я поръсиш с Твоята кръв и да й прости всеки грех, неправда и беззаконие и да й цариш съвършено. Господи, ето тя постъпи така, както казва Йоан Кръстител, сторете дела достойни за покаяние. Тя изхвърлила книгата на Ванга, други неща, муски, талисмани, да не разчита повече на тях, но да разчита на Твоите рани и на Твоята кръв. Защото една капчица от Твоята кръв ще очисти всичките грехове, неправди и беззакония. И в раните Ти тя е изцерена. Молиме Те, Господи, да се смилиш над нас, грешните човеци, и да ни защитиш и опазиш от
духа на Антихриста, който вилнее в България. Господи, ти виждаш, че пак антихристи, комунисти и турци взимат властта в България, но ти допусна това, защото сме народ, който сме немърлив към вярата си. Господи, малцина са тия, църквите по селата са празни. Наистина в София има някои църкви, неделя се пълнат, но ето евангелските църкви намаляха, отдръпнаха се младите. Ние те молиме, Господи, за децата и младите и семействата на християните. Молиме ти това обещание да се изпълни в живота на всички християни. Повярвай, ще се спасиш ти и дома ти. Молиме ти за дъщерите, за синовете, за внуците на християните в София, в България. Господи, привличай ги към себе си и употребявай децата и мъничките да изобличават и родители, и баби, и дети за отклоненията. Господи, използвай децата на България. Молиме ти сега в тези изпити, матури, да помогнеш на седмокласниците и на абитуриентите да завършат ония, които са се трудили и са учили, които уповават на Тебе, които се надяват на Тебе. Отварай врати пред тях, Господи, да върват напред. Ония, които Те хулят, спъвай ги. Господи, ние Те молиме за нашите сънародници по целия свят, които викат към Тебе, имат нужда от помощ и защита. Там, където са, помогни им да те намерят, да намерят църкви, да намерят домашни групи, да се молят, да си събират и да си помагат като братя, да живеят като братя. Господи, ако е възможно, този зъл дух в Народното събрание да го пропадиш оттам. Българи злобеят срещу българи. Ето Стефан Данаилов, Господи, благослови го за тия думи, които каза на народните представители днеска. Културни, интелигентни, добри хора, като стъпят на трибуната на Народното събрание, нещо им става. И почват да злобеят срещу другите българи, да хулят и да говорят това, що не трябва да се говори. Господи, само Ти можеш да обединиш нашата нация и тия, които разделят народа ни, изобличавай ги. Тия продажници, които продават душите си, и настройват българи срещу българи, Господи, разкривай ги, изобличавай ги. Тие, които настройват християни срещу християни, изобличавай ги. Господи, слава да бъде на името Ти, пази ни да не се изповедем ни други. Ние Те молиме да опази страната ни, както до сега си ни опазил от катастрофални земетресения. Молиме Те за това училище в Айова, което е разрушено и там целият този щат. Хората са пострадали, къщите им се фърчали като малки кутийки във въздуха, колите също и много народ е пострадал, 150 ранени, 90 нагоре загинали. Ние Те молиме, Господи, това бедствие да бъде употребено за стряскане, за опомняне, за покаяние на тоя народ. Подари спасително покаяние, Господи, на тия хора. Слава да бъде на името Ти, алилуя, и освободи ги от лъжепророчески дух, от духа на Антихриста. Слава Тебе, опази ни и нас, българите, и ни очисти от всеки квас на лъжа и измама. Господи, молиме Те, мини сега, ние сме малко стадо,
Мири сега от глава на глава и от сърце на сърце, с Твоята проводена, вечна, осветена десница и нека от раните Ти да изтече сила за изцеление. Господи, докосни ни, молиме Те, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай синузити, изцерявай сърца, изцерявай бъбреци, изцерявай генетали, изцерявай панкреаси, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания. Господи, помилвай ни слава Тебе. Молиме Те за сестра Драгица от дружба. Господи, цари сърцето й, укрепи здравето й. Господи, молиме Те за кмета на дружба или на район Искър, не знам как е там. Господи, говори му на сън в нощно видение да не слуша такива клеветници и да обвиняват брат Евгений и сестрите и братята, че са секта и да им пречат да се събират и да размишляват върху Божието Слово. Ако нещо са съгрешили брат Евгений и сестрите и братята, прости им. Господи, помилвай ги и помогни и отвори тази врата да се събират в Твоето име и там това малко стадо, защото вярваме, че това стадо е Твое и Ти си платил скъпа цена за тях. Помилвай ги, Господи, слава да бъде на името Ти и благодариме Ти. Славяме Те и Те величаеме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Милост за всички тия нужди, които беха предложени за брат Христо, за неговите проблеми, за Георги, бащата на сестра Елия, за самата сестра Елия, щитовидната жлеза. Докосни я и целия, Господи. Молиме Те, Господи, за брат Антонио, съвършено здраве и съвършено изцеление. Молиме Те за бизнеса на брата и сестрата, ти ги знаеш какъв им е проблема в бизнеса им, в работата им. Разруши всички дела на дявола и отвори врати, Господи, и изпрати им клиенти да тръгне работата им, да могат да се изкарват прехраната те и да помагат и на роднините, и на близките си. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, молиме Те за малките дечица на България. Пази ги, Господи, от тия New Age и други лъжливи учения по детските градини и училищата. И дай, Господи, Господи, да погледнат отговорно, с пълна сериозност родителите и бабите и дядовците за възпитанието на тези деца. Молиме Те за дъщерята на сестра Ваня. Господи, помилвай я. Съвършено я очисти от всяка измама, лъжа и заблуда. Сине Давидов, смили се за целия дом и род. Слава да бъде името Ти. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни. Спаси домовете ни, пази домовете ни, постави небесна стража, Господи, над всеки християнин. Господи, благослови подобни събрания. Молиме Те в утрешния ден, тук на това място, ще се проповядва Божието Слово и ние Те молиме, Ти да присъстваш на този амвон, Ти да пазиш, Господи, чистотата и пълнотата на Христовото Евангелие и никой да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Изобличавай ни, когато се отклоняваме наляво и надясно и ми прости, Господи, защото приех тая книга на доверие и когато я прочетах, видях, че има много неща, които са противни на Твоето Слово. Ние Те молиме, Господи, да ни пазиш да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Слава Тебе! Господи, сега желаем да Ти се помолим, Отче Свят и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата,
да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание. И се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господи, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Има ли видение? Може да седне. За надежда. Надежда. Голямите такива балони лъчат към небето, тези балони, които ги използват за това се качват. Да. Тия балони видите вече лъчат към небето. Ами надежда, молитвите отидат в небето, вярвайте. Добре, друго? За дружба, видям как е входа на салона там, да. Изтича нещо черно вътре и едно гребло гребе и го изкара навън. Ама те сега събират двете стаи и ще влизат от другата врата. Не, аз минах този ден, неделище, лепните бяха поставили, те дойдоха там при нас и казаха, че този заместник кмета е дошъл да го е запечатал. И видях лепинки на решетката там поставили. Ама това е отдел на Данов и казал, че тия са сек. Не знам кой е казал, що казал, не знам. Да, сега виждам, че черно изтича отвътре и едно гребло. Абе, това черно ще вземе да го изчисти Господ, само пречи, той не знам си. Не знам, преди, само това ще кажа и сега, преди време така пак се молихме и аз видях един некролог с неговия рит там на вратата, закачен. Абе, дай Боже да се покажа.
край, не искаме смъртта му. Като се опитам да се моля за него, чувам такъв глас. Не се моля за него, оставя го в моите ръце. Еми Господа го вразуми. Аз видях едни сводове. Какво? Сводове. Сводове, като на такива цък за храма. Е така и малко покрив от къща. До свода покрив от къща. Това. За кое пари? Не знам по кой момент съм помилял. Е, това не мога да го посъдам. Това е било църква и църква ще си бъде там. Да, иска да кажа, че е било църква и пак ще бъде църква. Това може би означава, че Зандаров ще го махне. В началото на молитвата една икона на Исус Христос има я в лявата част на храм паметника Александър Невски, поставена върху поставка. Когато се моли за малки и големи, виждам Исус да държи малки дечица за ръка. За седмокласниците и абитуриентите виждам нарисувано цвете в бяло, на което цветовете приличат на камбанки. По-големи са от тези на момината сълза. По-големи камбанки. Ами хубаво. Но е нарисувано, цветето не е живо. Не е живо цвет, това е изкуствено. За бедствията в САЩ, за съжаление, чувам лоши думи. И още ще има. Ще има. Не се кая. За... Така, за Зданов имах преди време две видения, една бесилка, на която е обесен. Два пъти поред имах такова видение, бесилка и той обесен. Ами Господ си пази стадото. Не може да се рита срещу събрание на двама, на трима събрание Божие. Той, който е противник на това събрание и на църквата, е враг и на Исус Христос. А той каза, че е християнин, православен християнин, видял Дева Мария му се явила, не знам кой му се явил, а ходи да клевети там брат. За кмета на Дружба или Искър, както го каза, виждам един мъж, вързан с въже и го дърпат като добичи. С въже за ръцете е вързан и го дърпат като добичи. Сигурно от атеизъм. Ако не вярва, той не знае нищо и като иде някой му каже, тия са секти, то а, така ли секта са, айде да ги скрим. Така, за бизнеса на брата и сестрата виждам една детска играчка, черен парен локомотив. Детска играчка. Така. Почне да произвежда детски играчки нещо. Айде, аз имам бизнес. А? Аз се занимавам с износ на билки, влизам в кампания и затова исках да се помоля. Билки? Да. Сега да ти кажа нещо. Едни сестри имат три в Пловдив, които имат магазин за билки. И казва, бизнесът вървеше много добре. И брат Петре, един ден ние решихме трите. Всички билки да повишим цените с по 5 стотинки, по 3 стотинки, по 3, по 2 стотинки и вика, нема клиенти, Господ направи, че никой не идва. Вика, защо ги повишихте с 5 стотинки? Еми направихте сметка, че от толкова билки по 5 стотинки, че спечелиме един колко. И какво спечелихте? Викам, айде обратно връщайте цените, старите цени, за да тръгне работа. Не може да се хитрува пред Бога. Обаче търговията е така. Така пише в Библията, където има продаване, купуване, както беше там желязото се мъква между строежа на камъните, така се мъква и желанието на търговците да сгрешат. Казва, като продава нещо, казва, ефтино ти го даваме, като го продаде, вика, скъпо му го даваме. Не трябва да бъде така. Често действа и имаше на времето един чешки филм, аз съм бил дете тогава. Кумер Бек се казваш. И дядото беше такъв бакалин. И казва на внука, като дойдат тук, ще премериш 1 килограм пирони, да бъде точно, и един пирон ще сложиш отгоре. Той пирон ще
Така постъпай. Младост има един сириец, продава такива слънчоглед, семки, пъстъци, при него винаги опашки. И аз като мери там му казвам, абе повече ми даваш, бе, сами. Аз не печела от количеството, аз печела от оборота. Аз печела от оборота, тук идва, винаги е при него опашки. Разбираш ли ми какво ти казвам? Бъди така по-внимателна, не се старай да трупаш друго. Така последното е вътрешната проповед или богослужение, както каза. Виждам антични старини, както има в центъра на София такива старинни. Старинни. Изкопаеми, това го виждам. Не, не знам. Може би, защото се проповядва слово от преди 2000 години. Не знам, ако може би Господ... Което е непрекъснато. Не, ти антични неща не са живи, това не е. Казвай, брат. Да, Петре, сега накрая, какъв се мой за дъщерята на него? На кой? За една дъщеря се молитвата накрая, почти. За моята дъщеря. За твоята дъщеря, да. Виждам, като полулей горе на трава, обаче не свети. Хубав полулей, но не свети. Така приема две някакви тела, да горе, две обаче еми, не свети. Връзката с Бога. Еми ще продължим да се молиме, ако тя е прекъснала връзката, Господ да я установи. После в началото се моли за, не за Надежда, а за Николина една жена. За Николина и за нейния дом виждам тъмнина. Ето е. Една лампа така свети и на лампата, нали, от светлината се вижда, че вали дъжд. На лампата вали дъжд. Да, вали, че Бог ти дава благодат за... Молитвата продължава да се моли за дъщерята и внучката. Това е път. И за България, като се моли там, нали, Бог да ни опази от разни такива природни бести, виждам една разбушувала река, малко така върти водата. Нещо наводнение да не. Ами аз така ми дойде, не се вика, да не бива нещо в водата, дойде голема вода към България. Дай Боже да е вода такова духовна, духовно наводнение. Да нема. Ще продължаваме да се молиме, но като тръгнем по кривите пътеки. Друг има ли? Няма. Тогава да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с Христовата църква на това място в България и в целия свят от сега и до века. Амин. В четвъртък ще има също тук богослужение. Вие ли се събирате пак или има друго? Не, вие се събирате. Вие се събирате. Който може си пъртък, аз със съжаление трябва да идам на село. Насаде ли домати? Почти имам още малко. Е, трябва. Не. Иди. Вие, защото нямам место. Сега, ще се помолим за тази.